И здравейте на всички, аз съм Иво и днес ще играем кейс кликър. Приготвил съм 20 евро и ще отворя 8 кейса. Един Vanguard кейс, един Winter Offensive кейс, един CSGO Weapon 2 кейс, един CSGO Weapon 3 кейс, един Chroma кейс, един Breakout кейс, един Phoenix кейс и един eSports 2014 Summer кейс. Да започнем с Vanguard кейса. Оле, на началото доста хубави айтеми се бяха наредили. И това може да струва нещо. 2,85. Прибирам го. Да видим в Breakout кейса какво има. Минах ножа. Но нищо може пак да се падне. 5,90 Азимов мина. И 5,2000. Продавам го. Phoenix кейса. Какво се крие в него? Не, хора. И вече колко пъти ми се случва. Много съм близо до ножа, усещам го. Chroma кейс. Да видим в Winter Offensive кейса какво ще се падне. И така, да видим някакво оръжие. 99 цента. Така, CSGO Weapon 2 кейса да видим. И нищо. Някакъв тъп Scar 20. Да отворим CSGO Weapon 3 кейса. Ножката мина. Така. И да видим тук в този последен кейс какво ще се падне. Yes! Да видим това колко струва, хора. АВП Кортикера. О, 270. Yes! И разполагам с 2,50 още. Ще отворя още някакъв кейс. И невероятно оръжие. Breakout кейс. Да видим какво има тук. Нова кой. 36 цента. И това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Дайте положителен вод за клипа, ако е така. Абонирайте се, за да гледате другите ми клипове. И до нови срещи. Аз бях Иво, вие бяхте вие. Чао!